a mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Здравейте хора, аз съм FlameBG, днес ще теглим томболата. Ако някои не са спечелили, да не се ядосват. Добре, да ги намеря. И да видим кой е първия. Дидака мадафака, честито Дидака. Тяйте сега хора да включим скайпа. Дидака, запис Дидака, мадафака, значи Дидака, това е скайпа. О, Миркович ти печелиш, запис Миркович БГ. Ето та Миркович. Не мога да му пиша, трябва да приеме. И като приеме ще му пиша. Той печели почти на 1000 ми от томболата. Втория е пак, не, Дидака, съжалявам, но няма стана. Тандарен, Чур, БГР, Тандарен пак, запис Space Panda. Добре, знам за кой си. Влизал си в сървъра да играеш. Тъй че така ще ти, просто ще ти копирам ето. Другия е Максим. Максим, аз майта имах. Максим, ти си третия победител от томболата. Честито. Добре, сега. Добре. Ако сте някакъв даже ако отговори, мога да му ги дам в клипа. Или не, оставете. Това е за този клип. Ще се видим в другия. Чао!